da për muje. Po mi fale bus të tua, do t'i shmendim krejto quna. Quna t'i ka kapinati, bus të bukra që mi foli. Unë ta një të bëratimen, s'ka kuj zemrën të më tali. Ma e bukra për muje. Po mi fale bus të tua, do t'i shmendim krejto quna. Quna t'i ka kapinati, bus të bukra që mi foli. Unë ta një të bëratimen, s'ka kuj zemrën të më tali. Thank you.
da, da, ca DJ. Da, da, frumos. Oho! Pam, pam! Ale, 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 На навикот ти е всичко како има да го гледаш. Знаеш? Трябва да вечера, кой кай дари своя че. Връзката с правителния съвет на българската правна партия. Представител на така непретензирано предаване. Някакви по-простичко, ако може да обясните някои неща. Вината на ръководство на БНБ за това тереже, грубо казано. Второ, какви са тия 19 кредита, заради които господин Гунев е обвиняем? Джала, кана мека вакена, обележница, къснинина, ли не? Нек те почино катарга като рожо. Сарби ангели кавала ко рожден ден, кака е училището и юнуи. Е само обясни на теб. Това ти дай сотен кайто. Макена, може? Епа да, ако си държи. Ама, марам, дяма. Да, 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 Саура бележници късни мине. На най-значение сър късни мине дали от Пашал или от Урал. Как вакцина?